Моят европейски училищен двор. Това е мотото на новата инициатива на Европейския информационен център Европа Директно, в която със свои проекти участват 4 казанлъшки училища. Основно училище Паисий Хилендарски, Средно общообразователно училище Екзарх Антим I, Професионална гимназия Иван Хаджиенов и Професионална гимназия по лека промишленост и туризъм. Инициативата се провежда в рамките на обявената 2011 за година на доброволчеството и е под патронажа на областния управител Йордан Николов. Целта на този проект е да бъде подобрено състоянието и естетическия изглед на училищните дворове, като за тази кауза обединят на доброволен принцип усилията си учители, ученици, родители, а и съкварталци. Материалите за постигане на европейската визия на училищните дворове ще бъдат осигурени от Европейският информационен център. Училищата ще имат възможността да направят своя собствена организация и през цялото лято да поканят желащите родители, ученици, по всяка вероятност и учителите на училищата, разбира се, ще се включат, ще дават личен пример в тази доброволческа инициатива. А ние ще обобщим кампанията в края на месец октомври, когато всъщност ще обявим резултатите от този своеобразен конкурс. От община Стара Загора 5 училища взимат участие в тази кампания и в крайна сметка ще обявим победителите на първо и второ място от конкурса, като господин Николов е заявил, че ще участва в футболен отбор между двата тима победители. Първи на инициативата Моят европейски училищен двор откликна колективът на основно училище Паисий Хилендарски, където вече е положено началото на разкрасяването и облагородяването на двора. Първата акция премина при изключителен интерес от страна на родителите. До края на реализацията на проекта ще бъде боядисана оградата на училището, освежени ще бъдат асфалтовата настилка и спортните съоръжения. 2011 година е обявена за година на доброволчеството и като четох една статистика, от 10 европейца 3 са доброволци. Мотото на тази година е «Стани доброволец, дай своя принос» и решихме нашето голямо училищно семейство, включващо учители, ученици и родители, да станем доброволци, като подобрим обстановката в училищния двор, чрез прибоядисване на оградата, на скамейките, на спортните съоръжения и озеленяване на мини-двора, който е в западната част. Направихме родителски срещи, обявихме инициативата сред родителите, така че с интерес искаха да се включим в нея. Веднага се записаха доброволческите екипи. Проектите по Моят европейски училищен двор ще приключат през октомври. 5 са училищата в Стара Загора, които също участват в инициативата със свои проекти. На финала едно от всички училища, участвали в инициативата, ще получи оборудване за спортната си площадка в двора, информират от Европейския информационен център.